Госпожо Председател, уважаеми колеги! Уважаеми господин Биков, слушах внимателно Вашите хипотези относно това защо не искаме този вот на недоверие. Искам да Ви кажа в три пункта какво не сте разбрали и защо бъркате. Ние не искаме това Вие да си тръгнете или сме против обособяването на отделна парламентарна група, а искаме да видим докъде ще стигне Вашата наглост и крайните Ви решения в желанието си да останете на власт. Защото няма съмнение за нито един народен представител, деструктивният смисъл на това да бъдат обособени в група хора, които вече не представляват избирателите си, до какво може да доведе българската демокрация. Второто, което не сте разбрали, господин Биков, като наше основание, защо сме против, е това, че Вие с коронавируса, ако Ви сравняваме, Вие сте по-страшни от коронавируса. Това, което, защото ни обвинявате, че се съюзяваме с коронавируса, това, което като щета нанесохте и на в икономически, в социален, в демократичен и по отношение на свободата на гражданите план нанесохте на българското общество, коронавируса все още не го е нанесен. Излишно е да говоря, поставихте въпроса съвсем неоснователно за болниците, ми ние видяхме как хора умират пред болниците за това, че не могат да бъдат приети. Изключително е неудачен пример. И на последно място, защото и времето ми свършва, не обръщам внимание, госпожо председател, на тези аслани, които подвикват, но господин Биков, последният човек или последните хора, които могат да дават морални уроци от тази трибуна, са хора като вас, госпожа Сачева и Антон, не знам се кой, който беше ваш колега. Ние много пъти сме критикували господин Борисов и ГЕРБ, но никога времето, не сме си позволявали да кажем такива неща за него, каквито вие сте казали през 2012 и 2013 година, което е срам за вас. Благодаря, господин Костадинов.